Какво става, бандити на доброто? В момента отивам до магазина да си купя хляб, защото закъсах с пари и помолих майка ми, с която принципно не си говоря, нали, заради едни други неща, проблеми преди 7 години. Но както и да е, сега това ще ви го спестя, защото тия работи не са заказани, пък и не трябва да се знае колкото толкова. В момента отивам да си купя маргарин или отеница, ако мога, и ще се включа после. Хората му не излязах от магазина, купих си този маргарин, той е турски, теремяк, много е вкусен и е като масло, чисто бял. В момента се прибираме вкъщи и ще ви покажа как да си запалите печката, може би някои от вас знаят, но въпреки това ще го направим, защото може би има хора, които не знаят и може би ще бъда полезен на тях, така че нека се връщаме. Включвам се да кажа само, че времето е много студено, очите ми текат, в момента нямам търпение да си запаля печката. Наистина е много студено, гайс. Съжалявам, че няма много видеа, понеже не ми се отдава в момента такава възможност. Нямам много идеи и също така, както виждате, времето е студено. Времето малко се вижда, но времето е студено и лятото, ако имам пари и работим през това време, ще си заделя и ще виждате видеа, почивка ще ходя и още други неща ще взема, айде. И така, бъдите, вече са вкъщи, ръцете ми са премръзнали, сега ще сляза до мазата, за да ви покажа какви дърва трябва да вземете и неща, като цяло, да. Така че да отиваме у мазата. И така, пичове, след като сте слезли у мазата, това са дървата, които имам, с които разполагам. Трябва да си вземете най-тънки и да си нацепите. Така че сега нека да нацепим малко дърва. След като сте нацепили дървата, това, което правите, е да напълните кофата и закачвате горе. Или където живеете, ако е над вас, или на който етаж сте. Така че, да, за сега дайте лайк. След като сте взимали дърва,
пред печката. Това, което правите е да изчистите, ама тя печката вече е изчистена. Затова вземате кашони и поставяте така. Късате кашона и поставяте така, на кръст. Просто го нагъчквате. И слагате отгоре съчките. Така. На триъгълник да станат. Две така. Така трябва да станат на триъгълник. И после отгоре слагате малко по-дебели дръвчета. По същия начин. И го подгъвате така. И вече като е заредено така. Много не се вижда, но да, по този начин правите. След което вземате вземате запалка или кибрид и палите и печката тръгва. Обаче слагате и малко хартийки. И палите. След като затворите, тя ще тръгне да гори лека по лека. Може да опитате пак наново. Примерно вземате тоалетна хартия. Вземате малко така тоалетна хартия. Ето и бутате. Вземате клечка, даже две, за по-силен ефект и палите. Ето сега като тръгне да гори, ще видите. Ето. И така като се разпали, ще горе. И това бях аз. Бошката хитва яко. Печката е запалена. Ако ви харесал този клип, дайте палец нагоре и се абонирайте. И очаквайте нови клипове, когато тогава. България над всичко!